Така изглежда пътят между Симеоновград и Гълъбово. Тук максималната скорост, която може да се вдигне, е 10 км в час, а движението задължително е във вид на слалом. Едно време римските пътища са били много по-добре от това. 13-километровата отсечка е една от най-натоварените в района, защото е част от международния път Свиленград-Русе. Тук всеки ден десетки шофьори си трошат колите. Виж какво положение. И радиатор смених, и картер, и резервуар, всичко смених. Жертва на дупките стават и автобусите, чието шофьори признават, че след всеки курс по този път задължително минават през механик, а ремонтът е за сметка на превозвача. И това е всеки ден минаваме по 4 пъти от тук с работници, които им рискуваме живота. Най-потърпевши от лошия път са работещите в Марица Изток. Освен, че никога не знаят дали ще стигнат на време на работа, усещането по време на път е като в лодка при силно вълнение. Ние сме свързани с този път и сутрин и вечер го пътуваме, щем, не щем. Трябва да се движим по него. Приоритетно магистрали стоим, пък 13 км тук не може да ги оправим. Човекът с магистралите да дойде да ги види за какво става въпрос. Да се направи той преценка. Винетки плащаме, за няма нищо. От Агенция Пътна инфраструктура са наясно, че пътят трябва спешно да бъде затворен за ремонт. Но тъй като отсечката е част от по-голям проект, вече година от агенцията чакат разрешително за строеж. Иначе според тях пари за ремонт има.